Серия интересни открития направиха археолозите, проучващи крепостта Петричка Ле край село Разделна. През тази година бяха изследвани два сектора на укреплението с пластове от римския период до късното средновековие. В близост до крепостната порта археолозите са попаднали на конструкция, чието предназначение тепърва ще се установява. Хипотезите са няколко, включително за водно съоръжение. Пак около входа на укреплението археолозите са попаднали на части от рефлексен лък. Една от най-интересните находки през този сезон е точно от този пласт, непоследствено над макадама, и това са костени пластини от рефлексен лък, който обикновено се свързва с аварите. Така че спокойно можем да говорим, че може би това преустройство във входното пространство, вдигането на плочите, е станало, кажем, 5-6 век и може да се свържи също с периода, в който започват номадските нападения. Други любопитни находки през тази година са медальон с кръст, различни образци керамика, костени предмети и други. Установено е пространство в крепостта, където е имало работилници за изделия от желязо и кост. Проучванията на пространството, за което се предполагаше, че е било водохранилище, щерна на крепостта, е довело до изненадващ резултат. При разкопките е установено, че то е имало и друго предназначение в поне част от вековното използване на крепостта. Останки от постройки, жилищни постройки, намерихме по трасето на две от траншеите, напречните траншеи, които направихме. И те недвусмислено показват, че поне в края на 14 и началото на 15, през 12-ти, началото на 13-ти и вероятно през късноантичната епоха, там са съществували жилища, които са обитавани или складови помещения. Проучванията на Петричка Ле през тази година са дали някои отговори, но са поставили и редица нови въпроси пред археолозите. Очакванията са, че през следващите години разкопките ще донесат повече информация за живота в крепостта през вековете, в които е съществувала и е била използвана.